Ето го и в готов вариант. Значи реално стартираме от тук, даваме на контакт. Тук се пуска уреда, който мери напрежението в бюрото. Пускаме 10-то бюро и 9-то бюро. В нашия случай ние ги вързахме наобратно, съответно не са първо и второ, а са 10-то и 9-то. Тези копчета прекъсват само фазата към бюрата. И тук като пуснем предпазителя, светва лампата, съответно двата контакта са захранени. Във вариант, в който тези бюра са без, тези ученическите бюра са без учителско бюро, те се захранват директно към мрежата, без да минава през бюро. И съответно ето го и другото бюро, което включваме тук. Това захранва трафа, който служи за ето тези части. Прав променлив ток с различно напрежение. Цяло това е.